вечер. Вие сте в централната емисия новини. Аз съм Шнур Ментов, а това е моята колежка Врата Ръждива. Какво ще видите днес? Наш екип попадна на ромска кражба в жилищен блок. Колегата ни Лайчо ще ни представи кражбата. Улиците стават все по-несигурни. Ежедневно се срещаме с нови опасности. Наживо ще включим и наш кореспондент. С неговия репортаж това ще бъде колегата ни Филтър Давидов. Кражбите стават все по-несигурни и неконтролируеми. Наш колега по време на работа случайно попадна на подобна ситуация. Жилищните блокове остават за без надзор през по-голямата част от деня. Затова и опасността нараства. Нека да видим, колеги, и видеоматериала. Добър ден, драги зрители! В момента търсим тук, обикаляме из кварталите да видим как е настроението на хората, да видим как са къщите, защото чувам, че много обири има в тази държава гадна българска. И така в момента сме в един блок да видим за какво става на въпрос. Тук качвам се по стъпалата, дум. Виж, какво правиш такова? Какво правиш ви такова? Панак, трима циганина, дами и господа, в момента вижте я, тя къде, вижте ги тези двамата. Боже, какво правиш? Мали, виж как къдат. Вижте я къде! Дами и господа, това е един обикновен апартамент, който влязох да проверя просто. Искам да ви взема интервю да видя за какво стана на въпрос. Защо къде сте? Това моят телефон не е на друг, не е на друг. Кажи бе, бати, айде ще вземем интервю с един. Добър ден, защо къдете вие? Ние ни крадем. Само си Жена, имаме. запали на цигари. Няма цигари, дай на цигара, бе. Нямам какво. Защо постъпвате така? Не можете ли като обикновени хора да си намерите работа и да почнете да работите? Каква работа, бе? Ние нашата рода не сме. Ние нашата рода не сме създадени да работим. Ние сме кралска рода. Кралска рода сме и ние сме създадени само да... Възпитива се тук, аз ще говоря, аз имам прилични образования, едно ще другото за винопроизводител имам. Имам и таквия манекинко, защото Аз имам майка. Какво имате, госпожица? Мъчки ли? Мъчки, Ана, мъчки има. Това нашето мъжто проститутка. Ходим карем до магистралата, изкарва пари, защото ни бедни цигани. Няма куда да живее. Добре, това не е ли незаконно, като я пращате там? Що да не е законно? Ето вижте, господина си идва в апартамента. Ана, бати, Ние ще крилим тук, ние можете да си не там. Господине, това е вашия апартамент. Вижте, крадат от вас. Жена, пази мама! Ана, не се ми бати! Господине, снимайте! В ефир сме, бе! Това беше и видеоматериалът на нашият колега Лайчо. Врата, благодаря ти, Шнур. Ежедневието ни протича както на открито, така и на... Много правописна грешка, колеги. Ежедневието ни протича както на закрито, така и на открито. Улиците са първото опасно място, с което се срещаме целодневно. Нашият колега Филтър Давидов
е на една улица в нашия град и той ще проследи, разбира се, той ще проследи ситуацията, дали наистина има проблеми и опасности по нашите улици, дали ежедневно ние се сблъскваме с такива неща. И нека да включим нашият колега Филтър, да видим на живо колега. Колеги, ало, ало, да, ало, добър ден, да. Здравейте, така, значи сега, ало, Да, чуваме ли се? Така, значи ние сме тук на една улица и както ви казвам, аз съм Филтър Давидов и на живо ще ви предадем, ще ви разкажем дали има опасности в улицата. Може да дойдете с нас, за да видите... Да. Искам все пак да попитам, случват ли се и срещат ли се, колега, опасности на улицата? Да, определено има опасности в улицата. Може да забележите сами, уважаеми зрители, какво се случва тук зад мен. Както виждате, разни похотливи мадами има тук зад нас. Дами, които евентуално сега ще ги попитаме: здравейте, добър ден. Вие как се казвате? Фикра. Фикра едно. Фикрия. Едно уникално име, уважаеми зрители. Какво правите вие тук отзад? Между другото. Какво правите? Да, както и да е, това не е ли незаконно тук да се прави? Не. Така не. Не се ли опасявате, че може да се случи нещо тук на вас в това състояние? На мене няма какво да ми се случи. Какво носите в чантичката си? Имате ли предпазни средства? Ползвате ли презервативи? Ползвам презервативи. Имате ли пари да си купите презервативи? Нямам. Ами тогава как така ползвате? Откъде ги имате? Прося. Как така просите? Не така, дай 2 лева вече. Стига, моля ви се. Аз нямам пари, не ме... Нищо не е, нищо. Колега, както виждате, изключително опасно е. Много е опасно тук. Изключително опасно е, не мога да се отърва. Помощ. Както виждате, попадне тук на нещо друго. Какво се случва с вас? Приятелите ми имали пари. Какво се случва с вас? Ще направя една Моля ви се, оставете го. Вземете проконете и се махнете, моля ви се. Какво се случва? Колега, снимай го, елате от тук, елате да го снимате. Какво се случва с вас? Вие кой сте? Как? Какво ви има, Георги? Пиян ли сте? Пиян ли сте? Мама! Какво сте пили? Какво се случва с вас? Защо така? Вие Това е моята колежка. Откраднали ли сте? Моята колежка е това. 5 лева свирка. Моля ви... 5 лева. Ако дадеш 15 лева, ще ви правим и... Ще помисля за дописвам. Може ли да ми оставите малко? Защо? Вие какво сте? Какво сте направили вие? Оставете го, моля ви се. Извинявайте. Какво се случва? Да извикаме линейка? Моля ви, извикайте линейка. Помощ! Той се казва Мехмед Али. Мехмед Али Сюргюл. Моля ви, оставете. Мехмед Али Сюргюл. Вие какво сте направили? Елате да ви заведем някакъв тенджери крадели. Представете си за какво става въпрос, за каква нация, Боже, къде се намираме и къде се намирам. Ние се намираме Елате да ви тук заведем. някъде. Ще викаме линейка, ето линейка идва. Ио. Не познава ли линейка? Както виждате, уважаеми, изключително опасно е тук, където се случват тези неща. Лева свирка си направо. Не мога да се отърва, моля ви се помощ. Помогнете ми. Лева свирката, пари няма, децата. Спирай, че не прави. Ама ти отбой. Това беше централната емисия новини. Останете с нас. Разбира се, ние ви пожелаваме приятна вечер. Аз бях Врата Рождива и моят колега Шнур Ментов. Благодаря ти, Шнур. Благодаря ти, Врата. Това беше от нас. Екипът ви пожелава приятна нощ. Вечер. После
нашата реклама, която днес ще ви представиме. Здравейте, нашата публика е тук, здравейте на всички. Вие, малки сладки зрители пред синият екран. Аз съм вашият пътеводител днес в днешната реклама, Гюмюр. И сега, днес, забележте, имате единствената уникална възможност днес да си закупите нашата невероятно добра и перфектна кукла за осамотявания. Край, вече казваме на аз и ръката интимно. Край, вече няма такива неща. Имаме си новата супер-дупер хипер универсална кукла. Вижте, с един отвор и други два скрити. Никой не може да ви отнеме по никакъв начин. И сега искам да ви предоставя и да ви кажа единствената възможност, ако се обадите в следващите 34 секунди, забележете точно 34 секунди, вие ще получите и уникалният пирсинг, който може да си сваляте и да махате, когато си поискате за по-силни усещания на вашия единствен и неповторим. И така, продължаваме нататък. Сега може ли някой публиката желаете? Елате, заповядайте. Може да опитате, ако желаете, нашата универсална кукла. Пипнете тук, вижте колко натурално изглежда. Истински натурално. Силиконът е 100% силикон. Имаме и малко памук покритие, за да има по-голяма мекота. Дълбоки дупки. Дълбочината на дупките е в зависимост от вашият размер. Тоест, тя е супер хипер дупер универсална. И когато вие поставите вашето чудо в универсалната яма и тогава тя се нагажда според вас. Тоест, силиконът е 100% напълно гарантиран, медицински изследван. Дупките са наистина супер дупер хипер универсални. Още веднъж поставям, не забравяйте 34 секунди. Парите са много минимални и парите няма да ви направят никаква проблем, за да я закупите. Цената е точно 2,79. Ако се обадите в следващите 21 секунди, остават 21 секунди вие да си поръчате тази невероятна дупер, супер, хипер, дупер, уникална кукла. В следващите 22 секунди вече станаха. Дами и господа, моля ви, вземете тази универсална кукла. Парите ще заслужават. Три, 2, 1, старт! Нищо не е, нищо. Колега, те виждате, изключително опасно е. Много е опасно тук. Помощ. Колегата ни Лайчо ще ни представи кражбата. Ама ти отбой! Какво? Ще видим. Аз съм вашият пътеводител днес в днешната реклама, Гюмюр. Някой си там не знам какво ще го отреди. Тук не знам, дами и господа, в момента вижте я, тя къде, вижте ги тези двамата. Боже, какво правиш? Ако се обадите от следващите 21 секунди, както казах, не трапай. Заето е момент! Следващите 20... Мали! Вижте, дами и господа! Вижте я, къде? Дами и господа, това е един... Но ти си мате до това, аз чакам да... Аз ти мате... Какво имате, госпожица, мъжки ли? Мъжки? Тук ние можете да си Креден, ние... Жена, запали не цигари.
Няма цигари, дай на цигара, бе! Нямам какво. Ама, не ме Защо постъпвате така?